Алф, точно това се опитвахме да ти кажем. Решили сме да ходим на театър тази вечер. Снабдихме се с билети едва-едва. Виждам, че си положил големи усилия. Дори розите си подрязал така, че да приличат на репички. Също и пастета. Много вкусно. Какво има в него? Я да видим. Раци, майонеза, но има и нещо друго. Боя. Точно така. При това флуоресцентна за по-специално. Отивам да си измия зъбите. Много мислихме за това, което ни каза, че имаш нужда от приятел. Заповядай. Това е Спарки. Купили сте ми плъх? Много мило. Това е хамстър. Ей, различен вид, но вкусът му е същият. Утре ще го върна. Лека нощ. Как стои въпроса с температурата? 425 градуса, Алф, нормално. Нормално е да съм на своята планета. Не тук. Знаеш ли, ще направим всичко за теб, нали, мамо? Вече го правим. Би ли притопила супата? С удоволствие. И няма да е зле да минеш веднъж про космокачката. Изглежда олисявам. Не смятам да ходя до гаража заради една прахосмукачка. Бъди разумна, Кейт. Сама няма да дойде при теб. Алф, сега ще ти кажа нещо. Но искам да ме чуеш много внимателно. Отивам за прахосмукачката. Разбирам, че ти е мъчно за Ронда и че си болен от носталгия. И че болните са все едно други хора. Не можем да им се сърдим. За това, че говорят и се държат така, както иначе не биха се държали, но ако още веднъж ще чуя да ми говориш по този начин, жив ще те удера. Правото си е право. Кейт, дали не бих могъл да взема и Лъки? Не. Добре, де, добре. Няма как, пусни го, Вили. Много жалко, Лъки. Скип щеше да ти хареса, пък и ти на него. Стържа ли нещо? Нещо в твоя куфър. В куфъра? Лъки! Ах, ти непослушен котарак такъв. Нали ти казах? Не в куфара. Не в куфара.